Здравейте хора и добре дошли в видеото, в което аз ще ви покажа детайлен кейбъл мениджмънт. Този клип е направен със съдействието на Ion Computers. Може да използвате код за отстъпка Androvlog за целият сайт на Ion Computers. Сега, искам от самото начало да кажа, че аз не съм известен с това, че съм особено добър в кейбъл мениджмънт. Това не е точно силата ми. И много от вас често ме критикуват, че не съм направил добър кейбъл мениджмънт. В случая обаче, целта на това видео е да отговори на въпроса на много от вас, които искат да покажа къде точно се слагат всички кабели, особено кабелите свързани с кутията, тъй като те са много специфични, те са множество малки кабелчета, които трябва да се свържат с дъното. И това е мистерия за голяма част от хората. Беше мистерия и за мен, реално преди наистина да трябва да почна да го правя. На този въпрос ще се опитаме да отговорим днес. Също така и ще дам някакви общи съвети във връзка с кейбъл мениджмънта по начина, по който аз го правя и неща, които в практиката ми вече съм ги установил като полезни съвети. И разбира се, що се отнася до естетиката на кейбъл мениджмънта, до това дали е красиво или не, това е вече до някъде въпрос на свободно творчество, до някъде въпрос на възможности на вашата кутия. Така че отново предполагам, че ще има критики от сорта на това можеше да е по-добре, но това е което аз мога да направя. По-важна е информацията във връзка с свързването на кабелите. Останалото, както казах, е въпрос на свободно творчество. Без да губим повече време, нека се хвърлим в обясненията за кейбъл мениджмънт. Сега с цел по-добър кейбъл мениджмънт, първо ще сложа захранването на Big Wired и след това ще видим останало. Тъй като започваме с кейбъл мениджмънта, е време да махнем и задният капак на кутията. Това, което първоначално ще направим, е, че ще прехвърлим едно 4-пиново захранване за процесора от тук. Основното ни захранване, което ще мине, да кажем, ето от тук. А всъщност може ето от тук да го прекарам. Няма наистина голямо значение. Това, което сега предстои да се случи, е да монтираме дъното, поставяйки го ето така. Това, което обаче аз го открих, че е по-добре, е да включите захранването на процесора и основното захранване преди да сте завинтили. В случая с основното захранване причината е, че понякога поставянето му може да бъде много трудно. И поради тази причина е много по-добре, ако можете да си хванете отдолу дъното и да го държите докато ето така и да си хванете отдолу дъното, докато стискате и поставяте основното захранване. Това е много полезно. А що се отнася до захранването за процесора, понякога то просто не може да се промуши оттам, ако вече сте завинтили дъното. Ето защо аз го измушвам от сега. И вече е без значение, след като е промушено, дали сега ще го сложа или ще го сложа след като завинта. Мисля първо може би да завинта винтовете, за да не стои така. Първо изкарах повечето от тези кабели, които са за предните панели, за LED, Power бутона и така нататък. Ги изкарах отзад, заедно с кабелите за всичките вентилатори, така че да не ни пречат. И сега едно по едно ще започвам да ги подпъхвам и да ги изкарам отпред и да ги свързваме. Предлагам да започнем с най-лесните неща. Този син кабел, който виждате тук, е USB 3.0 кабелът. За него е много лесно да се открие USB 3.0 портът. То просто няма как да се сбърка, тъй като е само един. После ще изтегнем кабела по-навън, така че нали, да не ни са пречки, ще го вържем по някакъв начин, но за сега ще го оставим така. Това е, както казах, SATA кабела, който служи за това за да свържем външен хард диск. Няма проблем, него ще го мушнем някъде тук за момента. Той не е от приоритетно значение. Ето така. После също ще издърпаме кабела навън. Други лесни кабели са кабелът за HD Audio, който отива на мястото, където пише HD Audio, ето там. Просто виждате, тук има едно липсващо пинче и трябва да ориентирате тази букса спрямо това едно липсващо пинче по единственият възможен начин, по който буксата може да се захване. Следващият лесен кабел, това е USB 2.0. Тук имаме USB
По същия начин имате едно липсващо пинче от тези 8. Намирате къде е то и го слагате, ориентирате го по съответният начин. Практически няма друг начин, по който то да може да се сложи. Идиото устойчиво. Така, сега идват сложните кабели. Тези за Power, Reset, Hard Disk LED, Power LED и така нататък. Както и микрофона, който прави пип, когато включиме. Единият вариант е да гледате какво пише тук. На самото дъно има записани инструкции и да ориентирате съответните пинчета спрямо тях. Като на тях също пише плюс-минус. Има шанс да сбъркате. Вариант е да погледнете в опътването на книжката, където може би е написано по-подробно. Ето тук на опътването същата схема има и всъщност доста по-ясно е показано. Hard Disk LED плюс, Hard Disk LED минус са тези долните две. Отгоре виждате Power LED плюс, Power LED минус. На различните дъна е различно, съответно няма универсален туториал, който може да ви покаже точно как е, поради което трябва да си проверявате за всяко нещо книжката и така нататък. Друга трудност, с която съм се сблъскал и с която и вие може да се сблъскате е, хубаво, нали, то пише Power LED плюс, Power LED минус, но на самите случаи не пише плюс и минус, или поне не винаги. Как да разберем алджебра кое е плюса и кое е минуса? И в този случай следвате генералното правило, както виждате има цветни и бели кабели. И от всяко нещо излиза по един цветен и по един бял. И генералното правило е, че белите винаги са минус, а цветните винаги са плюс. По този начин ще ориентират. Ако има черен и червен, червения е плюс. Ако теорията за нещата ми е била правилна, горе-долу това е начинът, по който трябва да се вързем. Това е спикърът, както казах, черна и червена жичка, червената е плюса. Той трябва да се сложи ето тук. С това общо дето приключихме най-сложната част от кейбъл менеджмента, а именно подреждането на кабелите за кутията. Тук в тези шасита, може да видите, те са предназначени за SSD и Hard Disk. Сега ние ще си изберем, примерно ето тук, може да сложим Hard Disk. Тук ще свържем първо информационния SATA кабел на Hard Disk. И следващото нещо, което ще свържем, следващото нещо ще взема ето такъв кабел от захранването. Първо едната му част ще я свържа към Hard Disk. Освен това, към ето тази част ще свържеме и захранването. Това е за да работят вентилаторите. Всичко това се случва на гърба на кутията, както може да забележите. За отпред остана да прекараме този информационен кабел. Сега захранването, първоначално знаете на повечето видеокарти, то е отгоре. На пръв поглед ще си кажете, че няма допълнително захранване, но не, то е тук отстрани. И е 8 пиново, т.е. доста сериозно захранване всъщност. И смятам от ето този отвор тук да изкарам един захранващ кабел, който ще го свържа към 8 пиновото захранване. Ето така. Готови сме. Общо може да видите как изглежда финалната версия на Cable Management. Отпред не се виждат почти никакви кабели, което всъщност е важното. Що се отнася до задната част, тук до някъде е въпрос на свободна импровизация. Не твърда, че съм най-добрият специалист по Cable Management, но съм се постарал всичко да бъде събрано на снопчета и прибрано максимално компактно. Сега това, което ще направим, е да сложим задния капак, който реално ще прикрие цялата тази част. Ами това е, машинката е готова. Остава да направим финалния штрих, слагането на предния капак, който е прозрачен. Вижте колко готино изглежда. Направо, честно казано, това е една от конфигурациите, които поне, що се отнася до външност и дизайн, ме кефът най-много.
Ами това беше видеото ми с детайлното описание на кабел мениджмънта, което направих на тази конфигурация. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, както винаги, може да му дадете палец нагоре. Може да се абонирате за канала ми и да харесате моята Facebook страница, където отговарям на всичките ви въпроси, гайс. Това беше всичко от мен за сега. Ще се видим отново. Чао!